Пристигнах! Казва се, пристигна. Заглавието на постановката «Емигранти» на театъра на Българската армия привлече вниманието на голям брой почитатели в английската столица и вместо едно представление актьорите Милен Миланов и Сашо Дойнов ги зарадваха с две представления в един ден. За среща с публиката Българският културен институт в Лондон покани режисьорката на постановката Диана Добрева и директора на театъра на Българската армия Мирослав Пашов. Пиесата на Славомир Мрожек «Емигранти» е писана в едно друго време, когато в България беше комунистически режим. Сега вече такъв режим няма и емигрантството вече е различно от емигрантството, което е било на времето. Ние сме опитали за това тази нашата пиеса да я третираме по-съвременно, т.е. емигрантството като вътрешен процес. Един особен вид вътрешно емигрантство, което все повече се случва и в нашата държава, България. Хората като че ли емигрират сами в себе си и това е разликата, че така се опитахме да усъвремениме този проблем. Надявам се да се е получило. Този спектакъл е създаден от много силна творческа трупа. Актьорите Милен Миланов и Александър Дойнов са така блестящи. Те са познати на българския зрител и предполагам, че тъй като знам, че те следят много внимателно вече и българската телевизия и телевизиите въобще имат възможност да познават тези лица. Животно! Ти не си човек, не си куче, не си свиняба, не си живот! Ти си тъп беззащитен глупа вол, който оре докато обърне петала и си доволен, нали? Рада се, нали? Света друсам! След докато не се боли от този твой животински сън. Ние сме играли с това представление в чужбина и в Австрия, в няколко града и в Словакия. След Англия ни предстои да ходим и по други европейски страни. Но и от опит знам, че когато се играе на българи в чужбина, е по особен начин искаш тези хора да те усетят и ти да ги усетиш. Някак си те заслужават да и чрез теб да запълнят някаква липса. Предполагам, че във всеки, не говоря за някаква трагична липса, след като хората са избрали да са тук, значи, дай Боже, да се чувстват добре, и те са избрали да бъдат тук, за да се реализират по-добре, но така или иначе родината най-добре се вижда, когато дойдат хора от родината. Истината е, че театърът е в същината си номадско изкуство, т.е. трябва да пътува, трябва да се среща с различна публика, така че според мен български спектакли трябва все повече да излизат навънка, както и обратното, чужди спектакли все повече да идват в България. Това трябва много да се разшири като дейност според мен и слава Богу, че ето се случват и такива събития и че Българският културен институт в Лондон също се грижи много за това. Благодаря на теб, ще пише своята велика книга, е сега знаеш за какво си ми нужен. Ще я напишеш. Нищо няма да напишеш. Нищо няма да напишеш. А нали те виждам какво правиш, като получа писмо от роднини си се въртиш, е сега нащата ми се правиш, че четеш книга. Това е жодо. Ти не получаваш писма от никой. Много хора напускат страната ни, идвайки да работят някъде на Запад или в други страни. Именно ние, хората на изкуството, имам предвид, сме тези, които може да им доставим удоволствие и да им така сериозно напомним за родината и те да се почувстват горди, че имат талантливи хора и че могат да се срещат с тях в крайна сметка.